Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, с въпросите, които ни изпращате. Георги Иванов се интересува от начина на работа на системата DRS и конкретно визира 67-та обиколка на състезанието в Унгария, когато Хамилтън изпреварва Сайнц и в следващия момент испанецът се опитва да си върне позицията. Ферари е с отворено задно крило, което е окей, но се вижда, че Хамилтън също отваря задното си крило. Как точно трябва да се тълкува тази ситуация и защо това се случва? Значи има много така интересни детайли в използването на системата DRS. Да, класическата схема е, че двата автомобила, които се борят, трябва да бъдат разделени на по-малко от секунда преди влизането в DRS зоната, а самото засичане се прави често пъти доста преди нея. Значи в Унгария, примерно, това е на преди дори последния завой, там в последната крива, трябва да са на тази дистанция и след това, независимо от факта, че те си разменят позициите, този, който отворил DRS-а, този изпреварващия пилот, може да остане с отворен DRS, ако няма нова точка на засичане и при преминаването през следващата DRS зона. Често пъти това се случва на писти, където има две DRS зони с едно засичане. Сега, особено интересен е случая тогава, когато има и допълнителен автомобил на пистата, изпреварван с обиколка и така натам, който също дава възможност на защитаващия се пилот да отвори DRS, нищо, че примерно другия се намира, но пак тя дистанцията да е много близка до колата отпред. Така че предполагам, че това е случая. Не мога точно да си спомня ли картината не е пред очите ми, за да видят какво точно се визира при отварянето на крилата и на двамата, но може да сте сигурни, че всичко това е електронно контролирано и няма как да се нарушат правилата в тази област. Така че мисля си, че съвсем резонно са отворени двете крила и на двата автомобила в конкретната ситуация. При идеални условия на чиста писта, при различно засичане на DRS зоните, нещата изглеждат малко по друг начин. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.